Уважаеми съграждани, скъпи приятели на Павликени, с топлина в душите и радостта, че Павликени е все по-напред към целта да бъде благоустроен и приветлив български град, посрещаме началото на коледните празници. Обръщам се към вас в навечерието на най-съкровенния християнски празник и на идващата 2015 година. Вълнението на Коледа винаги е най-голямо за нашите деца. Малки или пораснали, децата носят в душите си добрина и чистосърдечност. Нека ги подкрепяме и да им даваме възможността да растат здрави и щастливи. Изпращаме година, в която преживяхме радостни моменти, запомнящи се празници, но и трудни дни. Голямото семейство на добрите хора на Павликени се увеличи през 2014 година с още много благородни, щедри и с чисти помисли наши съграждани. 2014 година беше година на щедростта и милосърдието в Павликени. Целият ни град се обедини и потърси сили и финанси за лечението на Ангел. Кауза толкова огромна, колкото всеки човешки живот. Много деца намериха нов дом при нашите приемни родители. 2 двойки получиха шанс да имат свои деца чрез програмата ни инвитро. В Павликени се извършиха още редица добри дела. Подкрепата и съпричастността бяха част от всеки наш ден. 2014 година беше година на бедствията. В мислите си бяхме с всички наши сънародници, които пострадаха и загубиха домове и роднини в цялата страна. Павликени беше пощаден от природната стихия. Надявам се това да ни сплоти и да ни направи по-единни, заедно да преодоляваме препятствията. Нека да бъдем по-смирени и да не забравяме, че човешкият дух няма прегради, но срещу природните сили не можем да се преборим. 2014 година беше година на строителството в Павликени. Ако преминете през града, ще видите колко много се промени той за тези 12 месеца. Съвсем скоро е моментът, в който ще открием много нови обекти, които ще се от полза за всички. 2014 година беше година на усилията ни да направим Павликени бяло, като символ на доверието, прозрачността и откритото управление. Да направим Павликени зелено, като символ на благоустрояването и чистата околна среда. Да направим Павликени червено, като символ на сърцето, съпричастността, щедростта и социалната подкрепа. В края на тая година можем с удовлетворение да признаем, че сме с много крачки напред към нашата обща цел. Скъпи съграждани, в навечерието на Рождество Христово е времето да си пожелаем здраве и благодат. Пожелавам на всеки от вас да намери повод за щастие в личния си живот. Нека сме задружни и да си помагаме. Нека запазим моралните си и християнски ценности, да бъдем по-добри един към друг, да обичаме повече и да подхождаме с доверие към ближния. Пожелавам ви настъпващата 2015 година да е по-успешна и по-щастлива от изминалата. Благословенна Коледа!